Добър ден, уважаеми зрители! Отново сме заедно. Надявам се, ще направим една хубава дискусия. Темата днес, която съм поставил, е, мисля, така добра база за обсъждане. Имаме ли нужда от вяра? Ние, съвременните българи, в това число и младите хора, какво представлява тази така наречена вяра? Това е една човешка духовна потребност. Мисля, че е добре да се задълбочим по-сериозно. То ще ни даде повод да говорим и за духовната ситуация в нашата страна, пък и в съвременен план, в така глобално. Мисля, че би трябвало и в тая посока да говорим, защото има тенденции, характерни за цялото човечество. Живееме в едно така... Света стана едно малко село, глобално село, и мисля, че не бива да се изолираме от останалия свят. Така, поканих днес да ми бъде събеседник в студиото господин Камен Велинов. Той е тук при мен. След малко ще му дам думата. Добър ден, добре дошъл. Искам да ви кажа по повод на това, че всеки от вас, ние се запознахме с господин Велинов по край предаването, всеки от вас, който има така ангажирано създадени теми, желае да каже какво мисли и то да го заяви съвсем публично, без да се страхува от нищо, би могъл да дойде при мен и да бъде ето в това студио, на стола до мен, и заедно да обсъждаме някаква тема, която той сам е предложил или пък съвместно сме определили. Имате тази възможност не само да се обаждате по телефона, но и в студиото да участвате в предаването. Така, тази тема аз с господин Велинов я обсъдих. Многократно сме разговаряли. Наистина си заслужава сериозно да се мисли. Сега, моите встъпителни думи ще бъдат в тази посока. Даже аз се замислих дали да не взема, защото имах преди години, бях написал едно есе за човешката потребност от вяра. И в него има така доста сполучливи моменти, които мислях да ви ги прочита, но нека да заложим на живото слово. Всъщност вече имаме един зрител, да му дадем думата, все пак да видим. Добър ден! Добър ден! Заповядайте! Значи, за вярата аз съм 50-ти набор, да. И тия комунисти промиха мозъка. Какво е вярата? Вярата е нещо... съкровено нещо. На кой да вярвам сега вече? Чуда се, ако говорим за вяра, за Господ, промили ми мозъка, не съм на Божия, атеист съм. Ако говорим за вярата на новото общество, Иван Костов ми промили вярата. За какво да говорим, каква вяра да говорим, като аз бях в Турция 90-та година и видях, че хората слагат само на килимчето, слагат две туклички, никой не краде. Уважение на родители, уважение на майка и баща. Е, това беше вярата. Тие турците ги мразим, толкова много ги мразим. Аз останах удивен. Не съм... нямам думи да кажа какво значи вяра. Вярата е да обичаш майка си и баща си, да вярваш в нещо. Аз съм обезверен, че няма в кого да вярам. На 65 години съм. Сега ме излага и премиера, че нямаме дига годините и стажа за пенсия. На кой да вярвам? Аз, освен на жена си, не знам, не бе следили, не бе спанали. Да. На кой да вярвам? Само на моите лица вярвам, че имам един син, който ме гледа като писано яйце. Е, това е, казвам се Петър Мечев, извинявам се, че ви взех от времето. Обезверен съм. Да, благодаря. Благодаря ви. Чудесно изказване, встъпително. Точно добре описа ситуацията този човек, ми се струва. Само няколко думи да кажа. И аз все пак дадохме му думата с предимство. Вижте, точно така. Съвременният човек се раздира от, това, от такава една дълбоко заложена в душата на човека потребност от вяра. Какво е вярата, е много трудно да се обясни. Тя е необяснима. Оня, който е вярвал в нещо истински, по истински съкровен начин, това е нещо, което се е родило в душата му по един естествен начин и не може да се обясни.
точно как е станало. Вярата се ражда в самата душа, понеже душата има заложена в себе си потребност от вяра. Сега в какво обаче може да вярва човек? Може да вярваш във всичко. Има всякакви хора на този свят. Някои си вярват, примерно, някои много често казват, аз вярвам само на себе си. Нали? Нищо друго не мога да вярвам, нищо друго не заслужава да доверя и така нататък. Между другото, не бива да бъркаме вяра с увереност, с доверие и така нататък. Вярата е нещо, нали, коренно, важно, така дълбоко значимо понятие. Идея, чувство даже, нали, в него. Вярата е извън сферата на съзнанието. Нали, не може човек да бъде научен как да вярва, не по пътя на познанието става зараждането на вярата. Нали, много по-сложен, дълбок, цялостен такъв духовен процес се развива в душите на човека от раждането и така нататък. Сега аз тук не искам да философствам много, макар че общо взето това ми е работата. Нали, във вярата става един такъв дълбок органичен синтез на мисъл, чувство, на интуиция. Нали, изобщо цялата душа с целия си потенциал се насочва към един достоен за вяра предмет, а оказва се, нали, така е показала духовната история на човечеството, този предмет е Бог. Истинската вяра е вярата в Бога. Да вяраш в някакви кумири там, в някакви предмети, нали, в себе си да вярваш, това какво означава? Един вид, че себе си си сложил на пиедестала на Бога, самообявил си се за Бог. Това е всъщност една много претенциозна, куха, горделива и така нататък самонадеяна вяра. Това е всъщност израз на нихилизъм. Той човек, като казва себе си, вярвам, какво съм аз? Аз нима съм нещо, на което мога да се покланям и да принасям дарове и така нататък. Това е нещо и шизофренно, между другото. Така. Сега, има хора, казват, аз вярвам в доброто, в истината, в справедливостта, в човечеството, в другите, нали, така, в комунизма и прочее. Всякакви хора има. Нали, има много и глупави, и смешни вери. Разбира се, трябва да уважаваме все пак вярванията на хората. Нека да си вярва в каквото си иска, но може да се разговаря. Имаме пълна свобода тук. Никой не може да бъде принуден. Да, това е, така. Сега, от друга страна пък възниква този въпрос, ще дадем думата и на зрител. Има много религии, много деноминации, църкви, секти и така нататък. Има много хора, които са станали нещо като търговци с вяра. Нали, казват, елате при нас, нашата вяра е най-хубавата. Нали, елате, ние сме най-верния път, всички други погрешни, ние сме най-добрите. Ние, нали, примерно, сме така благословени от самия Бог. Това е спекулация, нали, с човешка. Между другото, това се е превърнало в бизнес. Нали, има църкви, секти и прочие, които са корпорации за правене на пари и за изнудване на хората. Да. Не изнудване, те просто так толкова финно го правят, че хората не си дадат сметка за какво става въпрос. Хайде този човек да го чуем и ще продължим. Добър ден! Добър ден, господин Гранчаров. Заповядайте. Радвам се отново, че сме с вас и вашето интелигентно предаване. Чест и почитания и на вашия гост. Искам да засегна темата малко по-отдалеч. Скоро четох една книга за Балканската война, защото ние често се връщаме много назад, за да, примерно, да показваме колко сме били велики, а ето един период 100 години назад. Тази книга отразяваше мненията на западни кореспонденти за българската армия. Тези западни кореспонденти как виждат българите? Българската армия нито в един момент не е показала нецивилизовано отношение когато е влезла в Одрин, примерно. Помагала е на местното население, държала се цивилизовано за разлика от сърби и гърци. Друг кореспондент казва: българската армия ми приличаше на едно митологично чудовище, което може да помете всичко по пътя си. И това беше обединено от вярата и това, че се възприемаха един към друг като братя. С тях вървяха свещеници и благославяха това свято дело на обединение на българския народ. Също така, други западни кореспонденти какво казват? Единствено българите
са способни да цивилизоват този изостанал край за Одрин. Само за един месец те направиха канализации, облагородиха града и го премахнаха от този ориенталски вид. Та само тези штрихи показват 100 години назад какво е било българското общество. Ценностите, които са го крепяли, са семейство, вяра, образование, църква и съответно армията. Тези четири стълба са заличени заради 70-те години комунизъм, 50 години комунизъм и сега 25 години посткомунизъм. Ето това е причината за упадъка на българското общество. И в тази връзка, малко в световен мащаб, този комунизъм, който причини не само на нашето общество, но световен мащаб, унищожи такива центрове на православието, като в Русия, нали, истинските православни хора, не говоря за тяхния имперски елит, после унищожи 6 милиона души от глад в Украина, също наши братя българи от части, унищожи 1 милион арменци, които са най-древния християнски народ също като нас, а сега в Сирия, която също има древни български корени, се унищожава този свят християнски народ и се налага по този начин едно консуматорско общество, което да не мисли, само основната му цел е някакви такива хляб и зрелища, да ги наречем, да напълни количката в мола, да се тъпчи там с буклуци, да гледа глупости по телевизията и така нататък. Типичното консуматорско общество, без да има способност да мисли, да прави изводи и да създава нещо цивилизационно. Благодаря за вниманието. Благодаря и аз. Така, заповядай сега да си кажеш своите мисли. Аз първо искам да кажа на първия зрител, който се включи, че той, колкото и да не си дава сметка, че не е вярна според него, и както каза, нали, че е изпаднал в безверие, самия факт, че си задава въпроси, да. и си отговаря, нали, сам си задава въпроси и сам си отговаря, това значи, че Бог работи в него. Да. Защото това, че си не му го гледа като писано яйце, говори, че той го възпитал на нещо, и то не на нещо, ами може би на най-основните неща, нали, да... че родител отглежда детето си, но след известно време, нали, той ще има нужда от неговата помощ и подкрепа. Така че някакси основните неща, за които той каза, че не вярва и че е изпаднал в безверие, той е вярващ човек. Да. И е много по-вярващ, трябва да бъде сигурен в това, че е много по-вярващ от хора, които ходят всеки ден на църква, да. И всеки ден се причестяват или се изповядват, защото повечето хора го правят това някакси, как да кажа, не машинално, но правейки това, те не обръщат внимание на тия древни неща, на тия детайли, за които той каза. И просто така много ми направи добро впечатление, нали? Не добро впечатление, просто ми хареса това, че той има една чиста вяра, такава неподправена. Да. Хем мисли, че не е вярваш, но въз основа на това, което говори и начина, по който го казва, говори, че той си е вярваш човек. Че го преживява в актуално, да. И има, не говори празни приказки. Именно, той човек. Да. Както ти каза, нали, че това е в встъпителното ти въведението, което каза, нали, че това е много сложно нещо, вярата, и тя не е случайна. Да, смисъл, не случайно, ми се развива във времето, и това не е нещо, което аз примерно ще те науча тебе да вярваш и така. Да, да. Зрително. Да, да чуем. Добър ден. Заповядайте. Добър ден. Аз съм първи зрител, който се обади преди да, малко. Да, ето току-що ви коментирам. Много право, момчето, че казах. Той е господин, който се обади преди последния зрител, е абсолютно прав. Да. Много прав. Знаете. Да. Примера, аз съм това пример на моите лица. Да. Аз съм примера. И е много важно. Той е човек, е върховен, който каза за Русия. Да. Вие знаете ли, че 33 тона злато са дали, България е дала, аз скоро го разбрах. Да. На тая Русия, като ме освободила. Е, как ме освободила? Пътили сме, да. Тя тук имаше големи корекции. Те са едни хора, които
Килима го слагат на стената, хубави рускини, работи, но няма претенции. Не ги обичам, не ги обичам и няма да говорим за русофили и русофоби. Няма да говорим, защото те са едни хора, които завоеватели. Завоеватели, разберете го, господа. Да. Те са завоеватели. То се вижда в нещо време. Дай Боже, стане нещо. Да. Те са причината да стане война. Те, мръсни, долни руснаци. Така. Аз искам само да, да му благодаря на зрителът, че ги нарича нещата с истинските им имена. Аз нямам нищо напротив, само това една скоба ще отвори и само това ще със едно изречение, че нямам нищо напротив да са завоеватели, но когато завоюват определена територия или държави, поне да някакъв цивилизационен напредък, така ако мога да кажа, да въведат, нали, смисъл, хубаво завладяли са те, но са, да остават нещо. Както Англия е владяла Индия, но в един момент доброволно са отегли, индийците са със съвсем друг менталитет, говоря за основната част на общество. Това е, да, прав е наистина. В тази връзка, което каза, да кажа, мисля, че за зрителите е интересно. Вчера така попаднах на една статия, руска. Става дума за войната между Финландия и Съветския съюз. Сталин, когато напада, 1939 година, иска да завоюва бивши такива територии на Руската империя. Финландия била част от империята. И финландците, знаем, оказват силна съпротива, нали, борят се много силно и успяват да се съхранят. Обаче все пак Сталин е една десета част от територията, е завладял и все още е тяхна. Тъд в сайта са дали снимки от двете страни на границата, от другата страна и от тук. Тук руснаците, дето са го завладели, са някакви съборетини, нали, и така нататък. Абсолютен развала. Да. От другата страна всичко е подредено и направено както трябва. Така че за завоевателната и цивилизационна мисия на Русия да не говорим. За втория зрител, който се обади и който, на който отново и на него му благодаря за това, че нарича нещата с истинските имена, без да използва разни заместители като тоталитаризъм или разни такива, които бяха наложени последните 25 години. Да, той е съвършено прав, нали, но винаги това, което каза, абсолютно истина, но винаги не мога да се начуда как така. Защо сме толкова податливи на развала и на разруха? Значи България била едно преди 9 септември. Как може да се допусне, и не мога да намеря думи, за толкова кратко време, историческо, нали, 45 или 60 години, ти да достигнеш до такова морално и духовно дъно. Защото той е прав за това, за българската армия и за свещениците. Просто България винаги е воювала за каузата си да прибере всички българи в пределите на страната, без нищо друго да иска чуждо. Нали, без да завоява чужди територии, просто като спорт, да го, както Русия го прави в момент. Да. Просто, наистина, това, което каза, е... Тя вярата е нещо като духовна спойка на целия народ, нали, нещо, духовна сила, която... Обаче, факт е, ето, ние сме в време на пълна и деморализация духовна катастрофа. Точно. И трябва да се опитаме да помислим как пък, за мен това е много важно, как, особено сред младите, тая човешка потребност за вяра, която си съществува и всеки човек се лута и търси, по някакъв начин да почне да се задоволява тия хора да получат това, което им е необходимо. Добър ден! Алло? Да. Здравейте, господин Гръчев. Заповядайте. Аз съм вярващ човек. Вярвам повече в Бога, как бе вярвам в църква. Преди известно време нашия патриарх даде, награди премиера Бойко Борисов с някакъв орден там, най-високия църковен орден. Да. Човек, аз не знам дали той знае колко съдушници има в годината Бойко. Набора, който, човека, който се обади тук, така че не вярва, значи той не е чел Библията, той не знае какви са последните думи на Христос, на кръста. Нали, аз бях създаден, за да бъда пожертва. И доколкото знам, Ян Хус е изгорял на клавата, той е бил еретик, но той е запален, защото иска да преведе Библията на, нали, една много спорна книга, иска да преведе Библията на чешки. Та е хубаво да има такива предавания, да се връщаме към вярата, защото младите хора в църквата, те не знаят как са подредени светиите, не знаят къде да запалят свещ, къде да се пали за
покойник, къде се пали за жив човек. Да. Такива предавания са хубави. Да. Еми, радвам се, че и господина възприема така идеята на това предаване. Сега си искам малко да разгърнем нещата. Нали, наистина е много трудно да се определи какво е вяра и така нататък. Аз казах, нали, вярата е друг път за постигане на истината. Има някакви истини, които не са по силите на науката и така нататък, и на разума в това число, но не обясним и на ума най-вече, защото не бива ум и разум да ги смесваме. Разумът е нещо по-висше от ума. Та, на вярващия човек някаква велика истина му се разкрива непосредствено и го овладява, овладява му душата, а именно истината, че има Бог. И на този човек не са му необходими доказателства. Той не иска доказателства, нито иска чудеса. Обикновено хората, дето нали, искат чудеса, нали, за да повярват, че има Бог и така нататък, значи тези хора, тук става една така борба между вярата и разсъдъка, защото умът пречи на човека да вярва истински. Ние не бива да се предоверяваме на ума, че това е всъщност най-висшето у човека. Умът много често ни подвежда. Между другото, хората, които се изпадат в морална деградация и така нататък, лъжат, крадат и така нататък, те си го правят поради сметки някакви на ума, защото ума казва, ето, излъжи, ще спечелиш еди какво си. И ако в съвестта, именно Божия глас не е това, което да противодейства, такива хора си стават мошенници, нищо, че може много да са умни, нали, и така нататък. Так, това е, нали, наистина сериозна и голяма тема, аз нямам нищо против и сега, пък и по-нататък да говорим, но искам да открия този момент и ето и теб ще попитам. Много се говори, трябва ли да се учи религия в българските училища. Ето Светия Синод пак настоява, сега се приема нов закон за училищното образование и покрай това се проведе и среща министър и там Синода, владиците и прочее са настоявали наново да се въведе вероучение и прочее. Този въпрос си стои и трябва да се решава. Министърът твърдо е заявил, че по негово виждане не трябва да бъде като задължително избираем предмет, а да бъде нещо като кръжок, свободно избираем и така нататък. Сега, в тая връзка искам само нещичко да кажа. Стана така, ти си наясно, около празниците Рождество, аз много общувам с всякакви хора в интернет, се появи идеята да заедно да работим и да направим едно помагало по вяра. Отначало, нали, беше така обща идея, но постепенно се захванахме и за около един месец, всеки ден, аз също дадох цялото си време да мисля и да работя върху това, успяхме да го напишем това помагало. Има там всякакви теми, нали, темата е огромна, нали, да се помогне на младите да вярват, да се замислят, да почнат да обсъждат, така да се поставят хубави казуси на дискусионна основа. Това е прекрасно в училище, те имат нужда от такива неща. Направихме го това помагало. Новото е, че го изпратих тия дни в бившия философски институт, който сега има друго име, да не мисля, че ще сбъркам, ако опитам точно да му го кажа. Има секция по религия, философия на религията. Мой състудент е там, завежда секцията. Нали, той е част като катедра, нали, една група философи, които се занимават с тия въпроси, и ги помолих да видят това помагало по вяра и да направят рецензия, да дадат препоръки. Искам да го преработим, да го съкратим. То стана така доста голямо, 300 страници, поне наполовина да стане, да бъде малко, удобно за ползване от младите хора. И ще го предложим на Министерството на образованието и науката. Сега, моята идея е следната, и с това завършвам. Не бива, първо, образованието е светско. Нали, никакви свещеници не бива да влизат и да водят религиозна пропаганда в училищата. Те първо са много и, нали, ще стане там една битка, която е недостойна. Но вярата може да се изучава, както примерно се учи психология, която изучава човешката душа, учи се етика, която изучава нравствеността на човека и така нататък. По същия начин човешката потребност от вяра ще се създаде един предмет, който може да се нарича вероучение, но това не значи, че трябва да го водят. Между другото, думата вероучение не е хубава, защото то са случени неща, те трябва и да почувстват тия неща. Аз предлагам да бъде философия на религията.
на философска основа, широко, така на едно високо цивилизовано ниво, където тия конфликти между отделните вероисповедания няма да се изострят, а напротив ще се помират, защото представители, ученици от различни вероисповедания ще започнат да дискутират по тия въпроси на пределно откровенна основа. Нали? И тая враждебност ще се намалява, смятам, че това е чудесно. Какво би казал? Най-важното, че семенцето на вярата по този начин ще бъде посято в младите, написано на по-светски език. Да. Ти посей семенцето, той в течение на времето, той когато от малък е чул за тия неща, той сам ще си развие вярата. Точно така. И ще си отвори душата, защото, както каза, тия неща не стават механично, както някой се опитва. А трябва непременно да бъде въведено такова нещо, защото това, което се случва у нас, е показателно за абсолютно всичко. Да. Защото, както казваше, не знам кой известен психолог ли беше философ, че дори да няма вяра, дори да предположим хипотетично, че няма Бог, ние трябваше вярата да измислиме. Бог, за да може да, човек да има страх от нещо. Да, най-важното е това. Да. Я да дадем думата. Добър ден. Заповядайте. Ало? Да, заповядайте. Добър ден, господа. Добре. Господин Гачалов, да. Много уважавам вашата интелигентност, но това, което говорите, просто няма почва у нас да, как да стане. Не може да говорим за вероучение, за вяра в Бог и така нататък, когато имаме такова духовенство. Вижте духовенството, вижте еклир, всички до един доносници на държавна сигурност, начало с патриарха. Така е, как ще стане това според вас? Ами преди време бях на 8 години, ходихме тук на поклонение в Башковския манастир. Ами какво да видя? Дядо Борис с една червена мантия с два пистолета на кръства. Върви като първата мутра в света. Не България. Страшна работа, да. Отивам и Стара Загора. И там митрополитът, представяте си, пил агента Мишо. Боже. Да вземем Варненския митрополит. Бог и той може да плъвам, а цел ще удавил. А пък тези водолази, които го търсиха толкова време, взимали, че и те са удавили. И двамата. А да ви вземем тук нашия дядо Владика. А, нашия дядо. Дето Анатемаса Мадона. Да. Вижте му колите, вижте му номерата на колите. Часовниците. Последен модел, джипови, Ауди, Q7. Страшна работа. БМВ, Мерцедес и така нататък. С това духовенство, за каква вяра говорим и как ще убеждаваме младите, какво ще ги убеждаваме? Да, точно. Аз с тези ченгета просто не виждам как може да стане. Докато църквата ни се изчисти от тия доносници на държавна сигурност, няма как да убедите населението, че ние трябва... Аз от както видях това дядо Борис, от тогава в църква не съм стъпил и няма и да стъпа. Да. Защото Бог е навсякъде. Аз не съм толкова вярващ, но уважавам Бог и мога да запаля свещи, където искам и навсякъде. Да. И трябва задължително да отида в църквата, за да видя там някой поп мутра. Да. Така е. Просто няма как да стане. С това духовенство няма как да убедим младите да вярват. Няма как да вярват. Просто това е невъзможно. Духовенство трябва да бъде духовенство, а не ченгета. Не домашници. И то начало с патриарха, представете си. Прав сте. Дочуване, това е. Дочуване. Прав е човек. Да, човек е прав и най-ценното, което каза, смисъл, всичко беше хубаво, което каза, но каза едно много хубаво нещо, че Бог е навсякъде. Да. И именно в началото, нали, започна така малко безнадежно, нали, че не може това да се поправи, но точно поради това, което каза, че Бог е навсякъде, може да се надяваме и да се уповаваме на Него, че Той ще си свърши работата. Смисъл такъв, че Той знае какво прави. Да. И Светия Дух ще си свърши работата, защото колкото тези дни, особено вчера, имах едно поредно доказателство и свидетелство за това какво, че Бог си върши работата, че младите, колкото и така някакси привидно да са далече от тия неща, те някакси
как да кажа, таят в себе си огромна вяра и огромно упование в доброто. Проблема е това, че няма я институцията, която трябва да задейства това, може би институциите, да, нали? Да, да задействат това и да го усилят и това да стане, както се казва, да се увеличи критичната маса от хора, които са вярващи, за да могат да преобърнат общото положение, нали, в страната, нали, сред хората. Защото вчера с един млад колега, който така никога не съм говорил кой знае колко подробно на тия теми, връщайки се от работа, това момче Людмил Тасев буквално ми взе акъла с, как да кажа, може гръмко да звучи, но за 40 минути ми изнесе една проповед, която трябва да ви кажа, че малко свещеници биха изнесли в църква. Да. Такава искрена и откровена проповед, която просто ми върна надеждата наистина, че младите хора, че това поколение, което идва не след нас, ами може би едно-две поколения след нас, може би наистина Бог, както зрителът каза, си върши работата и той е навсякъде. Да. Така че нещата, колкото и да са безнадежни да изглеждат и колкото някои сили и групи от хора, така най-общо да кажа, се стремят да притъпат тия неща, това не може да, няма да има успех. Проблемът е това, че ние сме съвременици на всичко това и че явно ще трябва да изпиваме чашата до дъно, но нещата ще се оправят. Просто няма начин да не се оправят. Може дори и 100 години могат да минат, но това, което някой си въобразява, че е вечно и че могат вечно да потискат и да мачкат хората и да ги обезличават, това не може да... Да. Няма да имат успех в това начинание. Да чуем зрителя. Добър ден. Чувате? Ало? Да, заповядайте, госпожо. А, чуваме ви. Приветствам предаването ви. И така мога да изкажа моето мнение. Да, заповядайте. Според мен вярата е една и Бог е един. Точно така. И нека да си придържаме към библейската вяра, тъй като според мен като нас християни е най-правилната. Библейската вяра е най-правилната вяра. И мнението ми е, че не трябва да гледаме никога нито на патриарха, нито на митрополита, тъй като и те са хора, като нас. Но са да гледаме на Бога. Да гледаме на Бога и в словото пише, че вяра без дела и дела без вяра са някаква мъртва вяра. Да. Просто Бог казва, по делата им ще ги познаете. Да се стараем да живеем угоден на Бога живот и тогава и делата ни ще бъдат правилни. Така. Благодаря за вниманието. Благодаря. Много хубави думи каза. Да, точно така е, само че просто не искам да нападам висшето духовенство, нали, всички сме грешни и никой не е ангел с крила, нали, но просто колкото и да сме грешни, ти вземайки такъв висок пост, ти имаш някаква отговорност. Ти не можеш да си митрополит в един град или в една страна, която буквално се гърчи и в катастрофа духовна, както каза ти, а и като последствие и материална, не може ти да имаш една огромна маса от хора, които буквално не си дояждат и едва свързват двата края, или пък както за този млад колега Людмил, за който ви говорих, казва, нали, че работи на три места и пак не може да постигне някакъв стандарт. Ти не можеш да слоиш един часовник от там от 30 000 евро и да ми говориш. И така хубаво говориш, че няма да го забравя това интервю, някъде го четах, че едва ли не, той е на този пост и той има право на Николай. Да, Николай. Точно така. Това са жестоки поведение неща. Коренно противоположно на християнската нравственост, което показва, че тия хора явно там не има мястото. Обаче ето, за жалост, са там. И наистина те на нас са страшни поражения. Аз имам чувството, че тия духовници стоят в православната църква, за да продължават атеистичното възпитание на народа. Да, разбира се. Това е нещо от миналото. Добър ден. Да, извинявай. Добър ден, господа. Заповядайте. Като всички нормални хора, и аз също вярвам в природната сила, наречена Господ. Господ Бог. Не ходя на църква, откакто видях часовника на пастира на народа. Това, което ме отблъсва. Mm-hmm. Не може бабички, едва свързват двата края и пред тях пастира на народа с Мерседес, с Ролекс на ръката. Отвратително е.
Иначе приветствам, че трябва да се изучава религия в училище задължително. Така мисля, че помогне да, за душевното състояние, да намаляне поне на агресивността на, на днешните деца. Да, именно. Да. Благодаря за вниманието. Благодаря. Да, да, аз точно това иска да кажа, ти каза за факултативно и като крашок. Не, напротив, това трябва да бъде наложено на, ще да кажа, на сила, не на сила, но трябва да бъде задължително, защото като знам състоянието на образователната система какво е и как, да, се, как децата излизат от средно образование, не могат да пишат, да, не могат да пишат и не знаят елементарни неща. Това поне трябва да бъде задължително, защото ако толкова семенцето, както се казва, бъде посято в тях, това ти, изграждайки една вътрешна бариера или, как да кажа, страх от нещо в него, това ще му е достатъчно по-натам, да не се стига до такива крайности, примерно убийства, дроги и такива неща. Нали, или поне ако се стига, те ще бъдат някакви нормални граници, а няма да е като да имаш усещането, че с България е свършено. Нали, и трябва да се учи в началните курсове, в детски градини и така нататък. Именно, има идеални... А по-горните курсове вече нещата или са потръгнали в верна посока, или са... Да, то за теб, примерно, за теб и за други философи като тебе няма да е абсолютно никакъв проблем да направят едно помагало като детска книжка, примерно, най-елементарни. Добър ден. Добър ден. Заповядайте. Добър ден. Аз искам да кажа още, извинявайте, искам да кажа още, че нашия клир посегна на паметта на нашите предци, които са ги строили тия църкви. Всички църкви в Пловдив са направени като бани, като туалетни, с тапети, с плочки. Изхвърлиха на от храма и ни дадаха в някаква стаичка да палим свещи. Да. Това е пълен позор. Руста митрополита ни ходи да фърля кръста на Йорданов ден с бодигардови ми, нали? Той е Божий представител и Бог го пази. Какви му са тия там бандюги до него, дето го пазат? И другото, което е нашата държава поначало и самото управление... Правителството ни е бандюшко, нали? Вижте колко, какви имаме 7 инстанции за корупция, никой от тях не си върши работата, сега ще правим нова. Хората затова се обезверяват, защото виждат, че сме загубили битката с справедливост и нищо не можем да се направим. И в никоя държава не си избират за втори път един бандюга. Може да е мъжага, може харема му да го държи за шнифирите, но въпросът е, че до сега 5 месеца не са запровели никакви реформи. Всичко добро, бъдете живи и здрави, отлично ви е предаването, а вярата ще си дойде, но човек му има нужда да му се помогне, да види, че има смисъл да се прави нещо. Всичко добро. Всичко добро. Той пример идва от... Да. Точно това е най-голямата отговорност. Никой не е безгрешен, но когато те поставят на един висок пост, какъвто примерно е патриарх, митрополит, ти трябва да имаш отговорност към тия хора, защото към народа си, нали, чието представителство, защото ти си като събирателен образ, как да го кажа, ти си авторитета, на който те опират своята вяра, защото ти си един вид проводник на Божието дело или на, как да кажа, на Божията работа, която е в дадената страна. Оттам е цялата трагедия. Защото тя говори, нали, за управляващите, но те са проекция на това, което сме ние. Да. А ние сме проекция на това, което е нашето духовенство. Защото независимо от това, че една държава е светска, в дъното винаги седи, основата винаги се крепи на църквата. Да. И на свещениците. Защо? Сега пак се връща на този зрител, който преди малко, нали, за Балканската война говореше. Именно за това сме податливи толкова на голяма развала. Да. Защото, ако представете си само колко хубаво би било, ако 90-та година и веднага след промените, така наречените промени в България, църквата беше канонизирала, примерно, избити свещеници за мъченици, да, и за светци, правете сметка какъв морален катарзи щеше да предизвика това в обществото. Да. И да предотврати маса неща, грабежи и източвания на страната няколко пъти. Да. Я да чуваме. Добър ден, заповядайте. Ало? Ало? Да, заповядайте. Добър ден. Заповядайте. Господин Гранчаров,
обажда с една възрастна жена на 72 години, която дъщеря е детска учителка, и мога да ви кажа, че спокойно може да мислите и да знаете, че децата в детската градина желаят и със трепет очакват да им се говори за религията, тъй като моята дъщеря е възпитана в такова християнско семейство и тя предава на дечицата в детската градина, нали, по повод някакъв празник, Великден, Коледа, и нямате си представа, винаги споделя с мен, майко, няма си представа как светват очичките на дечицата и чакат да чуят нещо такова за Бога. Нищо не е го загубено, господин Гранчаров. Напротив, напротив, трябва да просвещаваме децата в религията, да знаят, да имат страх Божий, да обичат приятелите си, да обичат, да уважават родителите си. Аз имам много хубави спомени. Родена съм във Велинград и си спомням, имаше един свещеник, Бог да го прости, Филип, никога няма да го забравя. Майка ми пееше в църковния хор и аз като малко дете винаги съм ходила там да, на всичките тези празници, и си спомням, че този свещеник на ден, който чествахме Богородица, заносеше грозде и той го събираше грозденцето в щайги и го носеше в един сирашки пансион. Запомнила съм като дете, той е прекрасен човешки спомен. Благодаря ви, че ме слушахте. Да сте живи и здрави, че ва има. Благодаря. И вие. Благодаря. Чудесно. Аз само за това изказване. Да, точно това исках да и благодаря на госпожата, защото точно потвърждение на това, което си мислех, нали, че Светия Дух срещу него никой точно не може да се бори. Да. Това, което тя говори, е, че Господ си върши работата, независимо от това, че в това мъртвило, в което живеем, на нас ни, усещането ни е друго. Нали, че, тие изпитания имат своя смисъл. Да, точно така. И те ще катализират тия процеси. Да, независимо от, независимо от всичко, Бог е тук и си върши работата и така. Да. Има надежда от всичко, което тя каза. Най-хубавото е, че много хора се обадиха на такава тип тема, която е страни от политиката. Точно така. Добър ден, заповядайте. Ало? Добър ден, здравейте, колеги. Точно колега, другия млад мъж, не го познавам. Значи започвам с това, че аз съм напълно убеден материалист. Не вярвам в никакъв Бог и в никакви богове, не вярвам в свръхестествени сили. И във връзка с това и 45 годишното иго, което беше налагано по време на социализма върху религията и та точка на точка, как ще ми обясните безбройните престъпления, които стават в западни общества, където никога не е имало социалистическо общество и продължават да стават? Айде да почнем от страната на великата демокрация УСА и да минем през която искате държава, да речем, където са силно религиозни, като Бразилия, като там други латиноамерикански държави, където Христос е култа към най-висшото и та точка на точка. Айде, слушам, да видим какво ще кажете. Ами, значи, темата е... Така. Много е широк, много дълга е тая тема, която е... Между другото, извинявай, само искам нещо да му вметна. Той се обърне към мен, вероятно е философ. Аз не мога да разбера обаче, защо сме се толкова загрижили, нали, за западните общества. Те първо са доста напреднали, не само в културно, в духовно и във всяко друго отношение. Навсякъде се случват какви ли не неща. Живота е такъв. Ние не може обаче да сложим етикета там и да кажем, ето, те са деградирали и прочее, както на времето ни учиха. Това не е истина. Хората, между другото, много добре са си устроили живота там. И си ходят и на черква. Има си свобода, ходи кой където иска, в каквато си иска църква и така нататък. Има и материалисти, има и атеисти, има всякакви. Това е. Не мога да разбера обаче, тук у нас всъщност е страшното, истински страшното. Именно, и се дължи на господството на този материализъм и атеизъм. Именно. Защото хората, първо ни беше забранявано да ходиме на черква и така нататък. Децата им е втълпявано, че няма Бог. И че трябва да вярват един нов морал. Новия морал се свеждаше до това да се откажеш от личността си, да бъдеш една някаква там най-покорна маса. Маса от хора.
Така че абсолютно не съм съгласен и смятам, че това, което това е... Ама не, не, аз искам... Темата наистина е много дълга и ще се постарая максимално кратък да бъда. Да. Значи, този материализъм, за който така ни се насажда, нали, този материализъм е следствие на разни, на духовни неща. Защото вярата те възпитава наред, вярата те възпитава на абсолютно всичко, на уважение към другата личност, на уважение към другото мнение, да не влизаш в личното пространство на другия човек и така нататък. Точно, и така нататък. Така, да. От тук на там, какво сега, Германия материална държава ли е? Когато произвежда почти 70% от производството в Европейския съюз, мога да греша, нали? Да. Но огромен част от това, от приходите са нейни. Да, да. Това материализъм ли е, че тя буквално издърпва целия Европейски съюз? Какво това, както ти каза, за разликата между Финландия и Русия? Аз когато за първи път излязах до Чехия по време на комунизма или малко след събитията, извинявайте, между Румъния и Унгария имаше едно пространство от 5-6 километра ничия земя. От едната страна всичко беше като кочина, разхвърляно с буклуци и мръсотия, и децата обикаляха мръсни, защото имаше някакви въглишни мини там. А от другата страна в Унгария, независимо, че и тя е била комунистическа, извинявам се, че малко приповдигнато говоря, но там беше всичко подредено на гарата, всяко нещо си беше на мястото. Да. Мога само като пак максимално кратко да кажа на този зрител, че всичко опира до вярата, защото злото е част от живота. Ако човек започне така поне да се стреми да се интересува от това, което пише в Библията, злото е неминуема част от живота. То така, ако мога така по-прагматично да кажа, това е програмиран така. Е програмиран така света. Но това, което в момента ни се случва на нас и това, което е на Запад, никога едно западно общество, не говоря само западно, а както той каза, латиноамериканско, никога няма да допусне, ако обществото е вярващо в по-голямата си част, няма да допусне такава духовна катастрофа да се случи. Да. Както имаше на времето една песен на група Щурците, не мога да си спомня точно текста, но едно изречение само ми е останало. Няма нито Бог, нито вяра, нито не знам какво беше, даже дявола е зад граница. Даже в нашите общества на по-наисток, които сме, и такова усещане има, че даже няма и дявола. До такава степен сме потънали в... Да чуем още един зрител и това завършваме вече. Да, заповядайте. Пак съм аз. Да. Това е да кажа, че да вярваш, значи да не се съмняваш. Какъв философ може да бъде един човек, ако съмнението не е в основата на неговият начин на мислене? Да, да. Значи мен ми се дава постулата, има Бог, едно свръхсъщество, дали се казва Аллах, дали се казва Зевс, дали се казва Буда, ета точка на точка, което е създало всичко съществуващо от нищо. Вземете Хегел, вземете Декарт. Декарт доказателството е интересно наистина, но в крайна сметка пък на него основният му постулат е, че когито ерго сум. Да. Значи аз трябва да се съмнявам във всичко съществуващо, освен в това, че аз съществувам. Така че, както и да извършвате работата, вярата означава да не мислиш, а да слушаш онези, които ти казват да правиш това. А какво има повече от основните 10 морални правила, наречени 10 Божи заповеди? Да. По-късно етиката едно по едно ги разглежда, формулира Кант своя категоричен императив, не прави на другия онова, което не искаш да направят на тебе, и оттам нататък какво да говорим повече. Айде, лек ден пак. Да, благодаря. Само едно нещо искам да кажа. Вижте как хубаво е и даже да имаме време, аз съм съгласен да продължим. И господина бих го поканил даже да дойде. Аз се досещам кой е. Вижте, аз казах, това са два пътя, но не бива да противопоставяме. Това отдавна, още във Възраждането е обяснено, развито и тази концепция е развита, че вярата и разумът, те не си противоречат, те взаимно се допълват. Точно така, те са прекрасно хармонизирани. Да. И защо, примерно, да казваме, оня, който вярва, той не мисли, значи е, примерно, прост и така нататък. Това са абсолютно неверни неща, аз не мога да се съглася с това. Това е друг начин за постигане. Само накрая това, което той каза, наистина е доста материалистично, което каза, че трябва да се съмняваме. Нали, се сетих за една мисъл на Карл Маркс, съмнявай се, във всичко се съмнявай. Затова, че тя е вкоренена тази мисъл в нас като народ, затова сме на това положение. Защото има един безспорен авторитет, който не трябва да бъде подлаган на никакво съмнение, защото всичко, което аз съм чел, написано от теб,
съм ти споделял много пъти, че, че те са като проповеди това, което си написал, независимо, че е написано на по-светски език. Нали? И че все едно, че съм ти се обаждал през седмицата и съм ти казал, аз преживях това и прочетах в това, което ти си написал, еди какво си. Да. Нали? Че то отговаря на точно моите преживявания, не само на моите. Така че, така че ти, за тебе, за тебе е, е Бог, който ти не подлагаш на никакво съмнение и всичко, което правиш, примерно, както го посвещаваш на него, нали, как да кажа, неофициално в това, което пишеш, той те направлява, за да напишеш това, което да стигне до хората и да им помогне. Там е, там е, как да кажа, тънката линия и... така да навлизам в подробности, да, просто много, много е дълга темата. Ами тя темата вече почти завършваме. Искам аз накрая да кажа няколко думи. Много е хубаво, че се получиха така най-различни мнения, но мен това особено много ми допадна, че повечето от изказалите се безусловно твърдят, че има дълбока потребност от вяра, да. Широко разпространена. Това, че се шири и материализъм, и бездуховност и така нататък, това е налице, това е факт, но от друга страна пък то трябва да бъде изтълкувано и в този смисъл, че в тая ситуация още повече се засилва жаждата на хората да вярват, да търсят пътя на спасение. Особено сега, децицата, което това, казва, че да, един човек вярва в Бога, това не значи, че този човек мисли догматично и че разсъдъчната и критичната му способност е била притъпена. Това не е истина. Вярващият човек също много се съмнява в много неща, но едно нещо, което е опора на неговата вяра, е това, че има Бог. И че Бог е доброто начало на живота, и че Бог ни закриля, защото ние без Бога, ето и този ден нямаше да го има и така нататък, и че сме се събудили сутрин на Бога, трябва да благодарим. И така нататък. Та, нека... Това е всъщност, вярата е нещо, което дава простор за разгръщане на човечността от човека. И на моралния му облик, и на духа и така нататък. И затова ние наистина трябва да направим нужното в тия тежки години, които преживяваме. Да, и ти като, да, и ти като човек занимава се с духовни неща, ако мога така да кажа, трябва наистина да, да, ако може някакси да се организира или да се въздейства на Министерството, за да може да то да, да вземе някакви мерки и да въведе нещата, от които имат нужда хората и децата. Тази зрителка, която беше, това трябва да го чуе министъра. Да, защото... Да. Точно така. Да. Ми благодаря ти за участието, благодаря и на зрителите. На мен много ми харесаха техните изказвания. До нови срещи. Всичко добро.